Армейци, абонаментните карти за мачовете на ЦСКА през новия сезон са в продажба. Сега е моментът да се здобиете с една от тях. Сезонните пропуски важат за всички домакински двубои на първия отбор в FBET Лига и турнира за Купата на България, на втори отбор във втора лига и на трети отбор в Югозападната трета лига. Вземете вашата абонаментна карта от офиса на клуба или я поръчайте още сега на shop.csk1948.bg. Процесът е изключително бърз и удобен. Вашето гарантирано място на стадиона е само на няколко клика разстояние. Предстоят сериозни сблъсъци, които можем да спечелим заедно. Бъдете до нас. Подкрепете всички червени легенди, които станаха част от клуба. Целите са ни високи, защото червената фанелка задължава. Ние го знаем най-добре. Само ЦСКА.